Старогръцки философ, трябва да кажем и аристократ. Плутарх е от добро семейство, в никакъв случай не е нито беден, нито освободен роб, какъвто е прочутия му съвременник Епиктет, който започва да философства едва след като е освободен от робство. Плутарх има много сериозна задача пред себе си, в някакъв смисъл фамилна задача. Като потомък на виден род, жречески род в родната си Херонея, той си поставя за цел практически да съхрани, да разшири това свое фамилно и, трябва да кажем, интелектуално богатство, защото знаем, че неговите предци също са се занимавали с писане и с философия, както е тогавашното име на писането. И той решава в зрелите години на живота си, че ще направи следното. Ще се опита да сравнява видните фигури от старата гръцка и от римската история. Той ще ги вкара в двойки, затова и тези животописи, тези биографии са успоредни. В тях се прави сравнение между тези видни големи фигури от миналото, което, разбира се, за нас е много далечно, антично минало. За Плутарх е нещо, което се е случило преди няколко десетилетия или няколко века, но не много, не хилядолетия. В този сборник са събрани следните биографии. Успоредните животописи на Александър и на Цезар, безспорно двамата най-видни пълководци на старогръцкия и на римския свят. Също така успоредните животи на една особена категория, да ги наречем реформатори. Това са гракхите в Рим и от друга страна двама спартански царе, Агит и Клеомен. И накрая имаме, разбира се, успоредните животописи на Деметрий, един македонски наследник и цар, Деметриос, и на прочутия Марк Антоний. Голямата любов и всъщност последния съпруг, да го наречем, на още по-прочутата македонска царица Клеопатра, която управлява Египет, нищо че е македонка. Именно тези две последни биографии са преведени в края на 70-те и началото на 80-те, така че всъщност те се появяват като допълнение в второто издание на успоредните животописи. Тук професор Димитров, един от преводачите всъщност на тези животописи, може да го покаже. Това е издание от 1981, което всъщност ние сме възпроизвели в този том. Преди това обаче има едно по-ранно издание, то е от 1969 година, в което именно тези две последни биографии липсват. Имаме само Александър, Цезар, както и другите реформатори, римляните и спартанците. Те са в превод на професор Богдан Богданов, който, предполагам всички в тази аудитория знаете, е и вероятно как да кажа, човек с най-големи заслуги за нашия университет. За съществуването му в този вид, за основаването на университета. В някакъв смисъл това ново издание, което направихме по изричната препоръка на професор Веселин Методиев, е един такъв годишен жест, да го наречем, който ние се опитваме да правим към паметта на професор Богданов. За съжаление, той няма как да бъде днес тук на представянето на тези преводи. Той е основният преводач и също така автор на предговора към този том. Но така или иначе, надявам се, че книгата ще си намери една нова аудитория, защото наистина от последното издание са минали вече колко? 40 и няколко години. Да. Тя е безспорно антикварна рядкост.
Тъй, че тези преводи, те трябва периодично да се преиздават, да се актуализират, за да си намират своите читатели, защото безспорно Плутър, както става ясно от предговора на професор Богданов, е от тези автори, които са оказвали огромно влияние върху европейската култура в всички следващи периоди. Парадоксално, може би най-невлиятелен е бил Плутър приживе. Макар че и тогава, разбира се, на регионално ниво, той е бил, знаем, жреца бог Аполон в Делфи, изобщо голяма фигура. Почетен римски гражданин, със сигурност се е срещал и общувал с императорите, римските императори, така че той тогава не е бил непризнат и неизвестен, но наистина писателя Плутърк придобива страхотно значение в по-късните културни периоди на нашата история и това не е случайно. Това не е случайно, защото не случайно започнах представянето му с това, че той е философ. Плутърк не се опитва да пише хронология и историческа проза, така както ние я разбираме. Да хване един период и да каже сега тук нещастните гърци или щастливите македонци са правили това или друго и да описва едни процеси и едни дати и да спори за всякакви дребнотемия с колегите си, това, което правим, за съжаление, ние днес нерядко в нашите исторически среди. Той още в самото начало казва, че се интересува от тези видни фигури, в които по някакъв начин е въплатен характера на времето, духът на времето. Това го интересува. И този дух на съответната епоха, според Плутърх, има чисто човешки измерения. В фигурата на Цезар, разбира се, или на Александър, които още приживе са богове, смятат се за богове, обявени са за богове, почитат се като божества, Плутърх си позволява да намира чисто човешки пороци и добродетели, които са характерни за съответната епоха. И всъщност по този начин той на практика хуманизира и заниманията с история. Това постига той. Говорейки за хората, за техните велики подвизи, за епохата, която те олицетворява, в един момент той успява да покаже как всъщност в тези хора има и нещо далеч по-универсално. Нещо, което не принадлежи само на божествения им статус, което така да се каже, всички ние като хора в него имаме дял. Така че това е най-общо за значението на тази книга. Много ще се радвам професор Димитров да ни разкаже малко повече за преводите, за професор Богданов като преводач. Преди това, разбира се, все пак да благодаря на хората, които много помогнаха да направим тази книга. Това на първо място е библиотеката на НБУ, която се захвана с трудната задача този допотопен вариант на книгата да бъде сканиран, обработен и да се превърне в един файл, по който ние можем да работим. Тук пред мен е Йоана, наша стажантка Йоана Вълкова, наша стажантка в издателството, която много съвестно седна и прегледа всъщност технически и коректорски дори текста, така че той наистина да изглежда добре и да не се хваща, да казваме, и гледай сега тук това като се е сканирало, едно Н е станало на И или обратното. Тази очеизвадна дейност я свърши Йоана, за което съм им безкрайно благодарен. И разбира се, оформлението на цялата поредица Гора е дело на Янис Меймарис, който мисля, че и този път, така обсъждайки какво изображение ще е най-подходящо, с него успяхме да намерим тази царска мозайка, на която дори се смята, че е изобразен това отдясно, че най-вероятно е самия Александър, по време на царски лов. Не знаем. Не пише, но така се смята. Така че благодарности към всички хора, които помогнаха да види бял свят това ново издание
успоредните животописи. И сега давам думата на професор Димитров да се впусне в разкази за миналото на книгата. Най-напред благодаря за вниманието. Благодаря на професор Методиев. Аз естествено не съм за първи път тук, но отдавна не идвам тук, не участвам в живота активно. И днес много се радвам, че мога да поговоря малко за един известен. Не ми се ще да казвам писател, защото той не е прозаик, той е по-скоро един поет, както казваме на гръцки, един поетес, истински поетес, който в една сложна обстановка успява да остане жив и да напише много неща, да види много хора. Това е една много сложна обстановка, не е ми сложен прорез в живота на античността, тъй като ние, като говорим за античност, винаги имаме предвид нещо сериозно, стабилно. А всъщност тук става дума за времето първи и втори век след Христа, когато Рим вече е завладял и Елада, и аз винаги не забравям, и част от територията на Тракия, въпреки че траките са били много сериозни хора и не са допускали, даже винаги разказвам един известен епизод за римляните, които пристигат, обаче траките не ги пускат, защото това е техния маниер, и казват: вие кои бяхте точно, платихте ли и така нататък. Траките не са били хора, които могат да бъдат поробвани. Не са били поробвани. Но както добре да оставим траките, сега да говорим за нашият поет. Името му е Плутархос. Плутархос. И аз много държа на това да се казва правилно, защото това му е името. Да не говорим, че той е един велик човек, който е направил в една много сложна международна обстановка, както казах, първи и втори век след Христа, е направил възможно това ние да имаме неговите, както казва професор Богданов в своя предговор, около 4400 страници. Той ги е направил на съвременни страници, това, което е останало, защото много малко останало. Както той самият каза, професор Богданов, от Плутархос, айде да не казвам много по-гръцки, но Плутарх е останало само 1/3 от това, което той е написал. 1/3, представете ли си? Какво е правил? Тоест, той е работил активно, ходил е навсякъде. Това изглежда е било, не изглежда, да не казвам изглежда. Това е съвсем нормално за уния времена, да се ходи навсякъде. Хората са ходили навсякъде. Постепенно римляните идват, това е много важен момент. Аз се смятам дълго да говоря, за да не ви уморявам, но римляните са въвели една политическа и прочая система, при която много напомня на една система, която имахме ние до съвсем скоро. Римляните въвеждат разрешение, за да ходиш тук или там. Не е могло да се ходи непрекъснато. Но както било, Плутарх успява да отиде и в Египет, което е съвсем естествено за тия образовани хора. Те винаги отиват и в Египет. Плутарх е бил и по нашите земи, да не кажа Тракия, да не обида някой. Но разбира се, че е бил. Да не се пуска в много подробности, защото неговата дейност
като поет ме занимава много повече. Плутарх, разбира се, от едно богато семейство и както и самото име, за тези от вас, които общувате по-тясно с гръцкия, той не случайно се казва Плутархос, означава богаташ, толкова. Ама тук смятам да сложа точка, защото той не е богаташ, той е тия хора, дето претендират и така нататък и се показват като богаташи. Не. Той е от едно такова семейство. Баща му успява да създаде в семейството възможност децата му да се образоват. Това е много важно. Значи богаташ, бащата, действително, обаче дава възможност на неговите деца не да стоят и да гледат или да се израза малко, да ви закача младежите, да цъцкат по телефоните, защото младежите това правят сега главно. Я да видя колко телефона. Няма. Не, айде, няма. Има. Но няма сега да казвам. Аз обичам така да говоря с студенти, но вие не сте студенти, така че защо път да не станете студенти? То е хубаво. И аз искам да бъда студент, ама уви. И така, Плутарх е човек, който се запознава с много хора, защото е човек образован, любознателен. Той иска да види новия живот и иска да участва в този живот, в който римляните преобръщат античността. Както каза професор Богданов в предговора на книгата, на превода, трябва да се направи преход от едното към другото, но и тези двете неща да се съединят и да не останат разединени. И сега тук, още малко ще поговоря, извинявайте, но така наречените паралелни животописи на гръцки, тук успоредни, тук може да се направи малък коментар, аз с удоволствие ще го направя, защото на гръцки. Пък това ми е работата било, а и сега ми е, не. Думата паралелос на гръцки означава нещо друго, което се намира наоколо. Това пара, което всички знаем много добре, защото го употребяваме на български много често, има много дълбок и много широк смисъл. То не означава така само пара. Не, то означава едно сериозно преработване на действителността. Може да си представите уния времена, в които е живял Плутарх, т.е. началото на първото хилядолетие и второто хилядолетие също, след Христа имам предвид. Значи, той е изпитал много сериозно напрежение. Тази античност, за която той е учил в Атина, защото там е завършил образованието си, в Атинския университет и в някакъв люкайон, го кажа на гръцки, лицей. Един лицей, дума е станала по-късно латинска е влязла и това е лицей. И той е научил какъв е бил този ритъм на живота, на образоваността, как тя се е развила и видял как тя е затънала и е спряла. Спряла образоваността. Защо ви го казвам? Не случайно. Искам да направя една забележка, че и ние в днешно време сме точно такива хора. Виждате как образоваността изпитва непрекъснато трудности, как хората не се интересуват от това да се образоват много, а гледат предпочитат да цъцкат, айде да се изразя отново да се върна, да цъцкат на телефоните, без да се замислят. И както аз обичам да казвам на доктор Маринов, така.
Много е дълго, няма да говоря много, не искам да говоря много дълго. Но, във всеки случай, това е тенденцията на този поет, за който говорим днеска, Плутърхос. Той иска да пресъздаде онази образованост, онова напредничево знание, което съществува в онези векове далече преди времето, в което той е живял първи и втори след Христа. Когато говорим за античност, няма как да не отидем към 5 век преди Христа. Оттам започва най-сериозното усъвършенстване на образоваността. Сега има много мнения за елините, или както ние му казваме гърците. Не обичам тая дума. Те са елини, не са гърци. Елините са хората, които са достигнали до почти до края на така наречената област Анатолия, обаче тук е уважаемата доцент Василева, казва стига в момента, но не може да стига, която точно в тази област за Анатолия, т.е. източно Средиземноморие, защото Анатолия, Анатолия на гръцки, означава мястото на изтока, там където изгрява слънцето, ако искате да се изразя като в някой вестник. Но да, оттам идва и другата дума, турската, Анадол, почти, не знам турски, така добре, но Анадолу, мисля, че му казвате. Нали така? Да. Значи добре сме. Но това, което искам да кажа, че този Плутърх, този поет успява да събере знание, да събере и хора, да събере и някакви частици, за да направи една системна, не искам да кажа думата сглобка, че е много модерна, една системна система е добра дума. Да. Едно системно преработване на знанието, защото това е една трагедия. Рим завладява Елада и образоваността свършва. Край. Римляните не са били образовани, много ясно. Идват от, не знам откъде, от Джантена, да се изразя на турски. И освен това, те не са имали възможност. Те няколко, поне едно хилядолетие пресичат Анатолия, за да дойдат до тази хубава страна, която сега се казва Италия. Но, днес говорим за Плутърх. Когато аз започнах да превеждам Плутърх, бях млад асистент в Софийския университет. Професор Богданов беше преди мен. Не, всъщност по едно и също време бяхме, но той беше напреднал в науката, като по-възрастен от мен, но не само. И тогава, заедно с моя учител, професор Георги Михайлов, ме помолиха аз да се заема с този превод. Защо? Защото трябваше да се допълни, пък нямаше време, имаше и други неща, които да се свършват. И така, аз бях по-щастливен да преведа два от тези паралелни, така наречени, животописи. Паралелни, отново ви връщам. Паралелен означава не е така да сложиш едно до друго, ето слагам, но не е така. Паралелно означава да има духовност, която да се споделя и да се развива. И сега аз мисля, тук да спра, пък като има въпроси. Благодарим.